Уважаеми сънародници, намираме се на българо-турската граница, на един от участъците, които би трябвало да опазват границата на България. Както е добре известно обаче, само тази ограда няма как да спре нелегалните емигранти. Нещо повече, на някои места тя буквално е, както се казва, по най-лесния начин проходима, защото ето виждате тук дори, може да се види. Има дупка, която някое животно се е прокопало. Но това е най-малкият проблем. След малко ще ви покажа едно от не стотиците, а хилядите места, където в Странджа може да видите как нелегалните емигранти, след като минат в България, се подготвят след това, преобличат се и продължават през нашата страна като транзитен коридор за Европа. Ние уж пазим границата си, казвам уж, защото някога до 89-та година, когато България беше държава, ние пазехме наистина границата. Сега обаче, за съжаление, разчитаме оградите да пазят това, което някога пазеха хора. Огромен човешки персонал, армия по границата с постоянно действаща 24 часова охрана. Към настоящия момент това далеч не е така. И трябва да се зададем въпроса всъщност какво точно в момента все още държи България на водата, защото определено не е правителство на нашата държава, което е готово във всеки един момент да предаде националния интерес. Знаете, че с влизането на България в Шенген, даже още преди да сме влезли напълно в Шенген, нашата страна ще започне да приема все повече и повече нелегални емигранти. Тези, които прескачат оградата зад гърба ми, ще бъдат оставени тук за постоянно да живеят в нашата страна. България ще се превърне в един огромен бежански лагер, в който ние българите буквално до 10 години ще се превърнем в малцинство. Но за да не съм голословен, сега ще ви покажа едно малко биваче, което се намира буквално само на няколко десетки метра от тук. Да ви покажа обаче бивака, или това, което е останало от място, където са събирали нелегалните емигранти. Искам да видите това, защото е покъртително. Това, което виждате тук, тази импровизирана пейка, не е, уважаеми сънародници, част от някакъв екологичен тур, не е част от екопътека. Това е направена импровизирана такава пейка от нашите граничари, докато стоят тук понякога, нали, за да ма къде да се почуват. Защото, знаете ли колко точно застави са останали по българо-турската граница, пък и не само по българо-турската граница, въобще по българо-турската, гръцката, българо-македонската, българо-сръбската. Знаете ли колко граници, колко застави? Нула. Нищо не е оставено. Абсолютно всичко е разрушено. Аз след малко ще ви покажа една от тези разрушени застави. А това, което виждате в момента, това, което виждате, и аз дори не знам как да го нарека. Това е, може би, мобилния пункт на българските граничари. От другата страна се намира мобилния пункт на турските граничари. Няма да ви го снимам, защото първо не искам да разберат къде точно се намираме в момента тези хора, които ще гледат видеото. Защото не искам да създаваме проблеми на хората, които охраняват границата. И второто нещо, което е, не искам да го снимам, защото не искам да ви показвам наистина за какво става въпрос, но искам да ви кажа, че става въпрос за климатизирана сграда. Голяма, хубава. От нашата страна имаме тази пейка. Няма какво повече да говорим. Както ви казах, такива места като това, само погледнете да видите за какво става въпрос. Има не на стотици, а на хиляди точки пръснати из цяла Странджа по българо-турската граница. Това тук е място, където е имало някакъв кратичък бивак на нелегални емигранти, които са влезли, между другото, понеже се намираме наистина на няколко метра само от границата. Това знаете ли какво е? Може ли да се усетите? Това са изрязани парчета от прословутата велика българска ограда. Помните, нали, имахме на времето един такъв одиозен заместник министър-председател, който наричаше тази ограда великата българска ограда. Ето това са парчета от нея. Режат, минават, след което тук се преобличат. Между другото, интересното, ето вижте, погледнете. Това е знамето на Ливан. Не знам каква точно карта е, често казвам, защото ме е гнус да го пипам. Но някой си е хвърлил тук портфела. Очевидно е, че беженец от Ливан. Тук виждаме счупени телефони. Ето има някакъв остатък от GSM, Samsung. Виждаме, че се оставили тук даже и дрехи, раници, бельо включително.
Когато дойде тук, от тук ги прехващат. Други вече каналджиите, от тук насетните преминават през България. Има ли някой от вас, който да вярва, че ние можем да охраняваме сами границите? Защото аз не го вярвам това нещо. Защото България охраняваше граници тогава, когато я пазеше армията, когато имаше застави, когато имаше постоянна 24 часова охрана. Сега това нещо го няма. Ние, когато казахме, между другото, от Възраждане, че трябва да се охранява границите ни от армията, знаете ли какво казаха тогава? Това щяло да стане голям скандал. Същевременно сега в момента нашите европейски така наречени партньори искат от нас чужда армия. Т.е. те да изпратят чужди войски и чужди полицаи, които да охраняват тук нашата граница. И нашите веднага казват, да, няма проблем. И за че ако българската армия пази българската граница, това е скандал. Но ако чужда армия пази българската граница, това е нещо съвсем нормално. Уважаеми сънародници, България е сложена на дръвника, искат да ни отрежат главата в буквалния смисъл на думата. Разберете го, погледнете пак това. Пак ще ви го покажа още веднъж. Виждате ли? Това може ли да пази нашата страна? Но това, което виждате тук, е сегашното настояще. Искам да ви покажа как е било преди и какво е останало от времето, когато българската граница беше толкова здраво охранявана, че и пиле не можеше да прехвъркне. Не както преди малко видяхме дупката, която някое животно е направило, е прокопало. Това, което някога българската държава имаше, пак може да стане. България пак може да охранява границата си, пак може хората да стоят и спокойно да спят в легуаци тук по границата, а не да се присъединят, че през нощта някой може да мине през дворем, въоръжен и опасен. Натрапник и престъпник, защото всеки един легален емигрант е престъпник. Това нещо може да случи тогава, когато Възраждане започне да управлява. Затова ще говорим след малко. Преди малко ви показах парчета от оградата, които са скъсани и съответно захвърлени. Сега ще ви покажа място, което, както виждате, е закърпено по някакъв начин. Най-интересното е, че тази кръпка, която е сложена тук, не е същата като, не е същия материал като тази, която е от оригиналната ограда. Аз няма да си правя труда да я разкъртя, само ще ви покажа какво случва. Виждате ли? Ако реша, в рамките буквално само на няколко минути тази ограда може да я няма. Или по-скоро не оградата, а тази кръпка, която е. Ето погледнете от другата страна какво се случва. Виждате ли? Мястото е запълнено с бодлива тел. Само че тази бодлива тел много лесно може да се изхвърля на една страна. Ето виждате, тук нелегалните емигранти са се оставили... Оставили си дървената пръчка, с която всъщност са разчистили дупката вътре в оградата, защото тя тук е двуредова и съответно има бодлива тел. Ето, нашите граничари си оставили за следващи дупки. Между другото, като казах бодлива тел, ето е бодливата тел. Ето. Това е Шенген. Това на държава ли ви прилича? Питам ви, това на държава ли ви прилича? Това прилича ли ви на... Защото на мен ми прилича на територия. Прилича ми на... Аз даже не знам как точно да го нарека, защото наистина просто нямам думи. Не случайно казах преди няколко дена и пак ще го повторя. Българи, крайно време е да се ядосаме, крайно време е да се ядосате. Това просто не трябва да продължава повече никога, вече никога, разберете. Никога не трябва да продължава. Трябва да го спрем, защото държавата ни е почти на... наистина на последни издихания. Главата на българската държава е сложена на дръвника. И хората, които в момента ни управляват, искат да отсъкат, искат да ни унищожат, искат да ни няма. Защото когато влезем в Шенген, това няма да има никакво значение. Защото дори тези, които няма да минават от тук през границата, ще бъдат вкарвани в България. България ще стане най-големия бежански лагер. Разберете го това нещо. Единственият шанс е, когато дойдат сега изборите на 9 юни, европейските избори, да направим така, че тази управляваща паплач, тази сган, тази измет да я няма. Защото тази измет ще унищожи нас като народ и като държава. Разбирате ли го? Погледнете. Ето това е. Показах ви преди малко. Вижте. Виждате ли? Онази малка бутчица, която всъщност представлява нещо като аз не знам какво. Застава. Просто унижението и разпада на държавата ни са толкова големи, че наистина човек е трудно да намери думи, но все пак ще ви покажа. А това, което виждате тук, е едно от импровизираните места за отдих на българските граничари. Виждате тези колипки, даже не знам как да ги нарека, малки фургончета. Тук това трябва да има вода. Няма вода, както се вижда. Фургона, между другото, си е съвсем отворен. Сега искам да видите вътре в какви условия би трябвало да влязат и да почиват българските граничари. Виждате ли за какво става въпрос? Предполагам, виждате.
Ето. Това е мивката. Това е Шенген, драги сънародници. Ето, горе имаме даже и табло за ток. С тази малка подробност, че тук ток няма. А мястото очевидно е отдавна изоставено. Това дори не е затворено, в интерес на истината. Дори не е затворено. Мисля, че всякакви коментари са излишни. Това в момента би трябвало да представлява някаква импровизирана мини застава. Сега ще ви покажа какви са били заставите на времето и какво точно е останало от тях. Но преди да ви покажа заставата, нали си мисля, че това е единствената дупка, която е тук по трасето? Нека да направим една кратка разходка. Това е първата, ето вижда се. И след това има, може би в разстояние от порядъка на около 100 метра, още няколко такива дупки. Сега погледнете там. Както се вижда, останало е чувалчето на този, който е минавал. Иначе следващата дупка е тук. Виждате ли? Това е следващата дупка и следващата кръпка, която е направена. Ето тук даже има останали парчета от кръпката. Иначе горе се вижда на нелегалния мигрант пособието. Дупките, разбира се, продължават по-нататък. Защото всъщност тук в този участък, пък и не само в този участък, хоп, следващата дупка. Виждате ли? Ето я. Всяка една от тези кръпки, между другото, може да се разкачи буквално само в рамките на няколко минути. И то без човек да разполага с инструменти, просто няколко човека, ако са двама или дори трима най-много, като е хванат и започнат да я дърпат, могат да я отскубнат за отрицателно време. Както виждате, правим още 10 на 15-20 крачки и стигаме до следващата дупка, която е тук. Явно е било по-голяма, защото са сложили доста повече бодлива тел. Ето е следващата дупка. Тук очевидно е било по-сериозно, защото са сложили две кръпки. Което предполагам означава, че веднъж след като е била отворена дупката, с нашите са сложили кръпка, след това кръпката е била махната и са сложили втора кръпка. И заради това са сложили вероятно повече от бодливата тел. Ето, виждате ли за какво става въпрос? С лявата ръка, ако хвана с двете, пък и ако сме двама, няма смисъл да продължаваме нататък. Оградата тук в този участък е наистина като швейцарско сирене. Но този участък е 100 км. 100 км дупка до дупка. А това, което виждате тук, казах ви преди малко, такива места, такива, как да ги наричам, биваци на нелегални емигранти има из цяла Странджа навсякъде. Буквално навсякъде. Само погледнете в какво състояние. Между другото, видите каква е вода. Естествено турска. Идва тук, изхвърля всичко и тръгва след това. Чобан панар, гюзел панар, ерикли. Това е Шенген в момента. Сега се намираме в подстъпите към заставата, която някога е трябвало да отбранява като първа защитна преградна линия българската земя и българската държава. Искам да видите всъщност къде се намира границата. Ето като погледнете онази кула там, тя е турско съоръжение, се намира в Турция. Погледнете тези ветрогенератори, нали, разговорно наречени перки, те също се намират в Турция. Това, на което сега в момента се намираме, е първата отбранителна линия на българската държава. Защото идеята е била при евентуално нападение от страна на Турция, тези застави, малките, които са били обаче постоянно действащи малки гарнизончета, да окажат първа съпротива на идващия нашественик. Това, на което се намираме в момента всъщност, е окоп. Погледнете. Има бункер. Сега ще ви покажа бункера, но преди бункера вижте кой има в момента в окопите. В някогашните окопи, първата защитна преградна линия на българската държава, в момента има остатъци от дрехи на нелегални емигранти. Давайте да видите първия бункер. Ето го бункера.
Това е закрито картечно гнездо. От тук продължава, както виждате, окопът и стига надолу до заставата. Като идеята е била, при евентуално нападение, българските граничари, които първи трябва да поемат удара на турците, да излязат без да бъдат виждани и съответно, ако има артилерийски обстрел, да могат да минат по тези окопи и да стигнат до турците, които да им послужат като първата отбранителна точка. Преди да стигнем до заставата, ще ви покажа още един бункер. Всъщност то не е бункер, а открито картечно гнездо. Но преди това искам да видите далечината. Виждате ли тези комини? Това са комините от съборните покриви на заставата. Там, където са борчетата. Там е била някога заставата. Сега от нея са оставени само развалини. Аз ще ви покажа, но преди това искам да видите как продължава по-нататък отбранителното съоръжение. Ето това е окопа. Това е откритото картечно гнездо. Това беше закрито. Това е откритото картечно гнездо. Откритото, както виждате, има достъп от една страна от единият окоп и след това продължава нататък. Всъщност това е първата, така да кажем, отбранителна линия на България. На времето тя носеше популярното название Крали Марко. Тук, успоредно на цялата българо-турска граница, в този район имаше по-скоро страшно много дотове. Дот означава дълготрайна отбранителна точка. Имаше заровени стотици куполи на танкове, които трябваше да служат като такива отбранителни съоръжения. Това нещо в момента обаче абсолютно всичкото е унищожено. А от старите ни застави, сега ще ви покажа какво останало. Тази разруха, която виждате зад мен, е бившата българска застава. Застави като тази има десетки в цяла България. Има ги по българо-турската граница, има ги по българо-гръцката, по българо-македонската, по българо-сръбската. Единственото място, където няма такива застави, е в участъка на българо-румънската граница в Добруджа. Искам да ви покажа обаче какво състояние е тя. Тук, на това място, където се намираме в момента, някога са убивали своя воински дух 50 войника. Т.е. този малък воински гарнизон е бил от 50 човека. Участъкът, в който се намираме сега, някога, е бил пазен от 3 застави с по 50 човека, 150 души, които денонощно, 24 часа, са преминавали по границата и са я пазили от нарушители. Сега в момента този участък се пази от 50 граничари, които обаче не са постоянно ангажирани, нали сещате? Защото ако на времето войниците, когато имаше казарма и редовна военна служба, са живеели тук и са спели тук в рамките на 2 години и цялото им ежедневие е било подчинено единствено и само на пазене на граница и други задачи не са имали, сега граничарите като хора, които са с семейства, с домове и всичко останало, работят през деня и после през останалото време, както и да е. Въпросът е в следното. 3 пъти по-малко хора в момента пазят граница, да не говорим, че техниката пък въобще е... Техниката въобще няма смисъл даже да я коментираме, защото в момента се оказва, уважаеми сънародници, че нашата граница се пази от чужди полицаи. Тук на това място може да срещнете румънски полицаи с румънски джипове. Може да срещнете гръцки полицаи с гръцки джипове. Може да срещнете унгарски. Румънците и гръците са ни съседи. Изключително унизително е това. Съседите да ти пазят границата, влизайки вътре в твоята държава, ти си ги пуснал. Знаете ли какво означава това? Да ви кажа ли? Ще ви го кажа като мъж. Представете си, мъжката половина от тези, които гледате в момента, как вие заминавате някъде и оставяте комшията ви да пази жена ви докато спи във вашето легло. Няма смисъл да продължавам. Погледнете между другото това хубаво пано, което е на стената. Явно е било направено изключително качествено, защото въпреки разрухата е оцеляло. Но като казах разруха, виждате ли какво пише там? На входа на заставата. На държавната граница, държавен ред.
Аз признавам си честно, никога до сега не съм виждал нещо толкова зловещо описателно, което да показва сегашната ситуация едно към едно. Вие виждате каква е държавната граница, нали? Е, виждате и какъв е държавният ред. Каквато ни държавата, такава ни граница, такъв ни държавният ред. Все пак искам да ви покажа, защото това, което тук се вижда, наистина е много трагично. Сградата е с паднал покрив. Но това далеч не е единственото... Това далеч не е единственото място тук, защо? Тук има стопански постройки, тъй като тук са се отглеждали и животни, включително за нуждите на гарнизона. Имало е конюшни, там отзад са гаражите за автомобилите, имало е кучкарница, естествено, където са се отглеждали кучетата, които са служили на граничарите, а самите офицери със своите семейства, тъй като те са живеели тук, са живеели в една сграда, която поне тя се е запазила. Или поне така изглежда, че се е запазила. Ето, това е сградата, в която са живеели офицерите с своите семейства. Тук на това място е кипял живот. На първия подстъп към българската държава, хората, които са били тук и които са служили на България, са били готови да дадат живота си, за да може България да съществува. Тук на това място имало мъже, имало е българи, имало е войници. Сега няма нищо. Сега има разруха, сега има, нали видяхте? Държавен ред на държавната граница. Уважаеми сънародници, призовавам ви, ядосайте се, разярете се и когато имате възможност, при първа възможност, отидете да гласувате, защото България в момента е държава, която е изправена буквално пред лицето на пълното си унищожение. Само унищожение. Впрочем, защото ние се самоунищожаваме. Разбира се, под чуж диктат, много рафиниран, много изтънчен, който ни казва, че всичко това, което се случва единствено и благодарение само на нас. Не, не, не е така. Всички ние много добре го знаем. Но ако ние сега в момента решим да тръгнем по начинът, по който може би очакват от нас нашите господари, това ще доунищожи окончателно държавата. Много пъти са ме питали кой е най-ефикасният метод на протести, как можем да свалим тази власт. Естествено, че можем да я свалим с избори. Възраждане вече е третата политическа сила в България. Една от най-големите, всъщност най-голямата политическа партия, защото другите две, които са преди нас, ГЕРБ, СДС и ППДБ, са коалиции. Идват европейски избори на 9 юни. След 5 месеца, уважаеми сънародници, ние имаме шанса да вземем властта, защото не просто в България, но и в Европа, тъй като ние имаме съюзници, хора, които мислят като нас, които не искат държавите им да стават разграден двор, хора, които не искат Европейския съюз да продължи да унищожава европейската цивилизация. Имаме такива съюзници в Франция, имаме такива съюзници в Нидерландия, в Италия, в Австрия, в Германия, в Испания, в Унгария, навсякъде където може да се сетите. Защото ние, нормалните хора, ставаме все повече и повече и ще наделем. Единственото нещо, което си иска от вас, е да се ядосате, отидете и гласувайте. Това е начинът, това е най-големият протест, това е революцията. Ние ви гарантираме, че гласовете ще бъдат опазени. Възраждане разполага с 15 800 представители в избирателните комисии. Няма да допуснем фалшификация на вот. Единственото нещо, което си иска, е висока избирателна активност. Това. Ако не го направим, ако не отидем, ако не гласуваме, ако допуснем отново купените и манипулираните гласове да наделят, Бог да пази България. Аз съм направил свой избор и няма да спра да се боря за това България да продължи да съществува и ще се боря до последния си дъх, защото така съм възпитаван, защото така възпитавам своите деца. Тази разруха тук трябва да бъде унищожена. Трябва да възродим България. Трябва да я накараме буквално да възкръсне вече, защото нещата не отиват към възраждане, отиват към възкресение. Но така или иначе, което искаме да направим, можем да го направим. Знаем как. Имаме силата, имаме желанието, имаме волята. Единственото нещо, което ни липсва, е властта. Дайте ни тази власт. Направете така, че ние да управляваме държавата. Ние, вие, българският народ, възраждане, за да живее България.